Здравейте! Ние снимаме нова поредица на нова страница. Митко, това ти ли си? Да, това е. Гледай с коя помпа съм с твоята, да. И ще е хипер яко. Настроено ли ме? Това не е хич, кажи. Извинявам се, че ми е така. Ще питаме едно про дали как да се оправи това на име Иван. Трябва да го познаете от предишната поредица, от предишния профил. Какво друго? Наблюдавай оттам. Какво е, какво? 360! Их! Зеле! Хич не мой бе! М1000! Този епизод се казва М1502 полудя! Нашия пич майна! Най-много го скинат един път в главата, седи се на едно място, гледаш ли го? Я, дава. Абе, ще изкилят толкова брутално, че всички ще почнат да те наричат лайнар, казвам ти. Гледай го, седи се Катрон. Кът ти сразу едно на пътя. Бати, аре бе, ходете към тяхната база. Ти не го виждаш. Лайна конзи. Много ясно е, трябва да гръмни. Да гръмни. Ах, че сте ви. Трябва да гръмни. Ясно е. Так, това ти ли си? Айде да ходим. Килим. Аз ще свикна между другото и така да играя. Какво? Какво? Тебе те убили, бе, брат? Яш война, бе! Да, нали, оня нашия се седи. Какво че тя прави това? Ще май би. Так, това ти ли се? Война! Какво? Давай, нали, бе? Задници! Ниши матки! Това го вземам колкото да запълна нещо и там. Малко парички тай да събере, бе. Какво? Откъде? То дето от нас хич не помага, една. Седи на едно място и хич не му пука, брат. Да, бе! Те са двама и пак набият, бе, брат. Това наистина ще се казва М1502 подя. Не! Почина! Паза! Криса! Задните части на майка му! Пази са! Благодаря те, Митко! Един свестен човек от нашия отбор. Спамете 100 в коментари! Стига се спамил, бе! Хечота, уин! Так, то пак и там. Дай се умитаме на много. 360! И то със снайпер! Щото съм гази! Той с пистолет на шила е. Сега това букук ще го убият. Почвай да се мърдаш, бе! Нервиш, ма! Какво разум? TNT.
Мама ви. Я! То пак за снайпер, брат. 360, брат. 360. 360. Умри, бе. За тебе, Димитър. Умри, бе. Умри, бе. Калаш. Какво? Ми так, това ти ли го фърли? Не го фърли. Миро 218! Въпреки това, Дяди! Мама ви! И казвам дядя, мама ви, веднага. Аре, кажи си ти на къде тръгна, камато тръгна. И тук му дай на 41 кръв, пази са! Их, майка ти! Ай, тук в повечето мапове в игра ние двамата с тебе. Само българи, брат, половината. Их, бах ти Мирослепя, бе! Уи, идва! Ми так ти спърви! Умри, бе, брат! Давай, те трима нашия изобщо. То не е честно, то нашия изобщо ни мърда, бах ти грозня. Их ти излагатор, рекламатор, циганизатор. Хай, дай! не се защитавам. Я! Абе, ей, Мирослепия да ти бама! Абе, Мария, ту спре стената, ма килия! Так, не дей да запробваш! Омага! 360! Абе, 360! Това наистина ще се казва Митко Пудя. Също взем 1502 Пудя. Айде сега с помпата аз тръгвам на другата страна този път. Мирослепят! Насри! Насри! 360! О, да, той я почнах да го псовам и чак тогава почна да играе, нали, бе? Сега нашия почна да се движи. Сега сме и 4-ма. Тъй по-яко. Димитър, 360! 360! Аре, един го убив. О, да обезредим. Бързо. Ай, бягай, бе, брат. Той да обезреди, аз бягам. Бягай, бе. Аре, бе. Ай, ти знаеш как да обезвредиш, бе. Знае. 360! Аз стоям на другата страна, брат. Какво? Снайпер! Бягай, борни! Ми так вземи ми помпата веднага. Ей, това е втората помпа, сега ще гледам. Дотъцка! 360! Сега само нашия пич остана, поне той е активен. Те пак ни бият, бе, брат, пак ни бият. Той се казва пуканката. Пуканка, какво става? Пайна наистина откачам, не. А, не. А кой беше? Ти ли беше това? Майна, ние сме само двамата. Всичко от мен не зависи. Тъмба.
Ела са. О! Ами да, то верно е, брат. Днеска сега не мога да снимам клип. Моля ти са. После ще ги дам след клипа. 360. Кърливи цигане! Нимай с тебе едно и също оръжие, брат. Какво? Абе, те от всички страни не почнаха, поне някакъв влезна от нас. О, даже вече сме 4 даже, брат. Взем втората пумпа и това е бара. 360. Наври си го в намала купаната. Яш желязо! Яш. What's the fuck? What's the fuck? Да! 24 кръв на остави, брат. Омага, нали бе? Нали бе? 360. Аз имам най-мощното оръжие. Ние сме пак двамата. Не ми пукай, брат. Тръгваш с мене на една страна и това е. Пуканки долни. 360. И сега в гръб ще ги хръмна. Гъса ще ги много. Сега не съм нервили така някакви идиоти. Залагаш бомбата. Къде? На Ато. Перфектно. Ма те двамцата така. Ма перфектно. Сега ще войската. Къде са, бе? Митко, кажи ми къде са. На Ато, ма къде на Ато? Какво? 360! Не стана. Абе, това ще бъде за епизода. Дано ви е харесал. Абонирайте се. Дайте положителен мод за клипа и чао!